Това са късните новини по света и у нас в петък, 12 февруари. Добро вечер! Нови 68 случая на британския вариант на коронавируса са открити в България. Изследваните проби са общо 96. В Кюстендил мутацията от острова е внесена още в края на миналата година, съобщиха от Националния център по заразни и паразитни болести. За момента у нас не са открити бразилски и африкански вариант на COVID-19. В лабораторията ще бъдат назначени още биолози за изследване на повече проби, съмнителни за новите варианти. Част от тях ще бъдат изпращани и в чужбина. Така седмично ще могат да се изследват по 400 проби. Какви са данните за вакцинирането към днешна дата? 51 435 души са вакцинирани у нас, като близо 20 000 от тях са получили двете дози. Тази сутрин пристигна втората доставка на AstraZeneca, късно снощи очакваната пратка от Moderna. И днес броят на новозаразените надмина 1000. Процентът на положителните проби също се установи над 9, което показва, че ходът на епидемията е нагоре. В Бургас затягат противоепидемичните мерки заради нарасналите нови случаи на COVID-19. Морският град премина критичния праг по заболеваемост от над 200 заразени на 100 000 души. На заседание на областния щаб в понеделник ще бъде направен анализ на ситуацията и ще бъдат набелязани нови мерки, ако случаите продължат да растат. И голямата тема на днешния ден – вълна от фалшиви новини за починали след вакциниране за COVID-19 у нас, заля социалните мрежи. По една от тях прокуратурата в Разград започна разследване срещу интернет-сайт, обявил учителка за починала 15 минути след като й е била поставена ваксината. Йоана Миланова по темата. Една от най-стряскащите фалшиви новини е с адрес Разград. Интернет-сайт разпространи невярна информация за починала учителка след поставяне на ваксина и дори посочи името и възрастта й. Друга новина посочва за мъртъв лекар от Пазарджик. Сайт публикува информация за цяло семейство медици и жертви на ваксината във Велико Търново. Същият сайт разказва и за подобен сюжет в Шумен. Случаят в Разград предизвика сериозна реакция и разследване. Регионалната здравна инспекция установи, че в действителност има учителка с име и възрастта на цитираната в сайта. Тя е жива, здрава и не се е подлагала на ваксина. Нищо вярно няма в тази новина. Точно и за това предприехме действия да уведомим прокуратурата. От прокуратурата стигнали до лицето публикувало информацията, но случаят все още се изяснява. Ще се работи, както се казва, лично с лицето, което е качило информацията, да не би той пък от своя страна да от някъде да е чул. Но ако не посочи негов първоизточник, той ще бъде привлечен към наказателна отговорност. Здравната инспекция в Пазарджик също официално опроверга там да има смъртен случай след вакцинация. Няма такова медицинско лице, което, при което да е настъпило не само смърт, ами нямаме и с някакви сериозни поствакцинални реакции. Медийна и дигитална грамотност, задължително критично мислене и рефлекс за проверка на новините от различни източници. Според специалистите, това е начинът за различаване на фалшиви от истински новини. Трябва да се доверяваме на източници, които вече са създали в нашето съзнание престижност, на които сме се доверявали в годините назад. Да търсим препотвърждаване на дадена информация от не толкова квалитетни източници в тези, да кажем, обществените медии. Аз лично препоръчвам Българско национално радио, БТА, разбира се, БНТ, и големите частни телевизии и големите утвърдени сайтове. Според психолози, гръмките заглавия и ужасът привличат най-много читатели. Кои обаче са възрастовите групи, които са най-уязвими на фалшиви новини? Със сигурност възрастните хора, които са доста по-тревожни и загрижени в момента за здравето си. И другата, разбира се, са подрастващите, които пък те първа следва и предстои да развият критичното си мислене. Те все още са лесно, по-лесно манипулируеми. А за да не стигат фалшиви новини до най-уязвимите, Фейсбук и Инстаграм обявиха, че ще премахват публикации с неверни твърдения, свързани с ваксините. И за предстоящите избори. ГЕРБ се готви за победа на изборите, каза в предаването Панорама социалния министър Деница Сачева. Според нея обаче акцента сега е да бъде овладяна кризата.
Ние се готвим за победа на тези избори, се готвим да приемем решението на народа, такова каквото то е, и съответно да управляваме именно за това, както виждате, и по-голяма част от мерките, за които планираме и за които говорим, са далеч след хоризонта на изборите. С кой съюзник? Рано още да се коментират тези теми и въпроси, но със сигурност ние винаги сме успявали да намерим необходимите баланси по отношение на принципни въпроси, свързани с данъчната политика, с евроатлантическата ориентация, с принципни въпроси за развитието на България. Пред бената говори и председателя на Движението за права и свободи, Мустафа Карадая. Движението е готово да участва в коалиция за управление след изборите, но властта никога не е била самоцелна за ДПС, според Карадая. Ще се борите за това да участвате във властта пряко в коалиция. Нали ви разбирам? Това е под дефиниция за политическа партия. Обаче с кого? Под дефиниция. С ГЕРБ или с тези, които са против ГЕРБ? Политика анти и против Движението за права и свободи не прави. И не е правила досега. Напротив, за. За политики, за програма, ясна програма, програма за ускорено развитие на страната, за ясни приоритети, които независимо кой е на власт, да се преследват национални приоритети. Първите машини за гласуване на вота на 4 април вече са у нас. Това беше съобщено днес. Подробностите от Милена Кирова. От Тайван, където са произведени, до България. Куфарите с първите машини за вота вече са подредени в охраняем склад. 3000 от всички 9600 вече са били у нас на евроизборите. Останалите са чисто нови. Процесът започва следващата седмица по аудитиране на машините, както хардуерно, така и софтуерно, така и функционално, така и от гледна точка на киберсигурност. Със сигурност, може би някъде към средата на март ще бъдат аудитирани и надяваме се одобрени. Уверението – машините са сигурни. Възможност за злоупотреба няма. Много по-сигурни са от традиционните класически хартиени способи за гласуване. Те имат много степени на защита. Можем да кажем на четвърта степен по-голяма сигурност. На вота ще се гласува с три карти. Те активират машината. С една от тях не може да се гласува два пъти последователно. Бюлетината на машината ще бъде същата като хартиената. Машината дава възможност за проверка и корекция на избора. Разпечатките с гласа на гласоподавателя ще излизат от горния процеп над екрана, а картата, с която ще се активира машината за гласуване, ще се пъха в долния процеп под екрана. Разпечатката съдържа само подадения глас и QR-код за машинно разчитане на информацията. Хартията е непрозрачна. Разпечатката излиза с информацията към монитора, така че не се вижда. На картите памет ще бъдат записани подадените гласове. В деня на изборите един техник ще отговаря за не повече от 10 секции. Ако той не се справи с повредена машина, ще звъни на кол-център. Ако и след това машината не се оправи, вотът ще продължи изцяло на хартия. Водещото от света, Русия е готова да скъса отношенията си с Европейския съюз, но това ще се случи, ако блока наложи строги икономически санкции на страната. Това каза руският министър на външните работи Сергей Лавров. Говорител на Европейската комисия заяви, че Брюксел никога не е заявявал намерение да прекратява отношенията с Москва. Още от Теодора Гатева. До разрив може да се стигне, ако бъдат наложени нови санкции, декларира Сергей Лавров. Ако работата е взаимно изгодна, ние продължаваме. Но в случай, че отново видим, както неведнъж сме усещали, че в някои области се налагат санкции, които създават риск за икономиката ни, включително в чувствителни сфери, да, още веднъж, ние не искаме да се изолираме от света, но трябва да сме готови. Ако искаш мир, готви се за война. По-късно Кремъл се опита да поясни думите на Лавров. Ние искаме да развиваме отношенията си с Европейския съюз, но ако Европейският съюз тръгне по този път, да, тогава ние ще бъдем готови, защото трябва да си готов за най-лошото. Брюксел отговори, че никога не е имал намерение да къса отношения с Москва. Настоящите отношения между Европейския съюз и Русия не са добри. Всъщност са във възможно най-ниската си точка. Беше казано много ясно от Борел в Москва. Другото, което е много ясно, е как Русия възнамерява да развива отношенията си с нас. За да разберем това, не ни е необходимо интервю на външен министър за местна медия. Ние получихме ясен отговор за това от начина, по който те реагираха на инициативата на Борел да види дали имат желание да променят негативната тенденция в нашите отношения.
решения. За поредни санкции срещу Москва се заговори след задържането на опозиционера Алексей Навални и замяната на условната му присъда с ефективна по старо дело. Възможно е конкретни предложения да бъдат одобрени още на 22 февруари. Днес се проведе поредното заседание по едно от делата срещу руския опозиционер. Той е обвинен в клевета на ветеран от Втората световна война. Навални и адвокатите му поискаха отвод на съдията, но им беше отказано. Много съм разочарован. Искам още веднъж да обърна внимание на вашето поведение. Всеки път, когато свидетеля на обвинението не може да отговори на моите въпроси и се затруднява, вие прекъсвате заседанието, помагате на свидетеля да излезе от залата, за да се консултира с някого и да знае как да отговаря. След бурна смяна на реплики, заседанието беше временно прекъснато, а след възобновяването му, Навални продължи да получава откази на всичките си молби, сред които беше графологична експертиза на подписите на ветерана. Опозиционерът отрича обвинението в клевета, ако бъде признат за виновен, е заплашен от глоба или полагане на обществено полезен труд. В Италия бившия шеф на Европейската централна банка Марио Драги представи днес на италианския президент следващото правителство на страната. Мандатът беше връчен миналата седмица след колапса на предишната коалиция и с мисия за справяне с здравната криза и свиването на икономиката. След консултации Драги получи подкрепата на основните партии. Очаквано в правителството влизат техни представители и опитни технократи. Лидерът на формацията 5 звезди Луиджи Ди Майо остава. Външен министър, Джан Карло Джорджети от партията Лига поема индустрията, Андреа Орландо от лявоцентристката демократическа партия е министър на труда. Генералният директор на Централната банка Даниеле Франко отговаря за икономиката, а Роберто Чингулани, физик и IT-експерт, заема новия пост министър на зеления преход. Отново у нас ураганен вятър от близо 100 км в час нанесе щети в Хасково. Вятърът събори ламаринен покрив и го стовари в двора на училище. Огромна топола рухна на един от най-натоварените булеварди в града. Силният вятър бушува цяла нощ и успя да отнесе ламаринен покрив на баничарница и да го стовари в двора на основно училище Шандор Петьофи. На гледката се натъкнала охраната на училището рано сутринта. Това се е случило през нощта, евентуално. Ние сутринта го намерихме директно на игрището. Деца няма в 7 часа в сградата и съответно в двора. Собственикът на закусвалнята реагирал веднага. На 15-та минута той беше тук, 10 работника съответно от негова страна в момента отстраняват покрива, който е. Вятърът събори дървета, пътни знаци и светофари. Кадри от видеонаблюдението в града са запечатали падаща огромна топола само секунди след като край нея е минало такси. Много години не е обръщано внимание на растежа на тополите, може би след около 10 вече. След обследване установихме 80 такива дървета, които са силно компрометирани и те ще бъдат премахнати. Набелязано за отсичане е била и падналата на булеварда топола. Инцидентът ускори работата по премахване на опасните дървета, които са 60-80 годишни. Всички екипи са на терен, приемат се сигнали и се отстраняват междувременно. През целия ден продължи отстраняването на щитите из града. Три села в общината бяха часове наред без ток. А ураганният вятър в Русе, който на моменти достигаше също до 100 км в час, обърна три камиона по пътя за Разград и Велико Търново. Шофьорите не са пострадали, въпреки че камионите са били с товар. Силният вятър ги е избутал от пътя. В следобедните часове поривите на вятъра намаляха и скоростта му вече е 50 км в час. В сила остава предупреждението за силен вятър до всички собственици на превозвачески компании и до капитаните на кораби по река Дунав. Вече е възстановено електрозахранването във всички 7 села в областта, които останаха без ток. Над 45 сигнала за счупени коли, паднали дървета и предмети заради силния вятър са постъпили в Пловдивската пожарна и в общинското предприятие Паркове и градини. Няма пострадали хора, нанесени са само незначителни материални щети. Силен вятър и сняг в Добричко и Варненско. Сигнал за закъсал в преспите автомобил на път, който не се използва в община Балчик, е получен в ранния следобед. Колата е изтеглена. Заради силния вятър с нощи 12 селища в Североизточна България са били без ток. Аварийни групи са работили през цялата нощ и електрозахранването вече е възстановено. Обстановката в Добричка област се нормализира. Всички републикански пътища са обработени срещу заледяване. Проходими при зимни условия са и пътищата във Варненска област. Няма сигнали за закъсали автомобили, няма и селища без ток и вода.
И картината извън страната, торнадо в Турция, предупреждения за наближаваща буря в Гърция, арктически студ в Западна и Средна Европа и натежали от сняг покриви в Швеция. Още по темата от Милен Атанасов. Смерч се извина турския курортен град Чешме, окръг Измир. Като по чудо няма загинали хора. Стихията рани 16 души, събори строителен кран, преобърна лодки, яхти и автомобили, отнесе покриви и изпочупи прозорците на десетки сгради. Бурята Медея наближава Гърция. През следващите три дни там се очакват минусови температури и силни снеговалежи. Времето ще започне да се влошава тази нощ. От Транспортното министерство предупреждава, че е възможно утре на територията на цялата страна да бъде забранено придвижването на товарни автомобили поради риск от катастрофи по заледените пътища. Арктическият студ предизвика транспортен хаос в Унгария. Някои райони на страната останаха без ток, а силният вятър нанесе материални щети. Получихме десетки обаждания за счупени дървета, скъсани електропроводи и други аварии. Заради студеното време в западноевропейските държави са издадени предупреждения за заледявания по пътищата и опасност при придвижване на пешеходци и автомобили. Обилният снеговалеж в Стокхолм създаде много работа на специализираните екипи от чистачи на покриви. Работата ми е да не позволя ледена или снежна маса да се изсипят върху някой минувач. Тук съм, за да предотвратя опасността хората да пострадат. Според шведското законодателство, собствениците на жилища са отговорни не само за почистването на снега и леда по тротуарите пред тях, но и по покривите на сградите. Инцидент на пешеходна пътека в Пловдив. Другиран шофьор на междуградски автобус е ударил възрастна жена на оживено кръстовище рано тази сутрин. Водачът не е спрял, за да окаже помощ и е продължил курса си. След това е бил арестуван в Кричим. Вижте още. Инцидентът е станал след 6 часа сутринта. Екипът на спешна помощ пристигнал за минути. Нищо не съм видяла, освен това, че е качиха на линейката. Нищо друго. Настръхвам само като ги гледам по цял ден. И тук са връхлитали. Ай, тук, в тревата. Но има и много пешеходци, които си върват директно от таж, не се оглеждат. Пострадалата жена е откарана в болница с фрактури на горен и долен крайник. Шофьорът е открит от органите на реда по-късно на автогарата в Кричим, последната спирка по маршрута на автобуса. Там той е тестван за алкохол и наркотици. Той е 48 годишен, тестван с техническо средство и установено наличие на наркотични вещества. Според вашите първоначални данни, шофьорът умишлено ли е напуснал местопроизшествието? Един от квалифициращите признаци е точно този, че е избягал от местопроизшествието, което означава, че е възприел ПТП-то. По телефона управителят на транспортната фирма, където работи Живко Колев, обясни, че всяка сутрин преди смяна се правят тестове. Тест за наркотици правите ли? Само за алкохол, не за наркотици. Само за алкохол правим. Няма да правим за наркотици. Водачът на автобуса работи повече от 10 години във фирмата. Негови колеги го описват като добър професионалист и не вярват да взима наркотици. Познавам го. Нищо още не мога да кажа. Момчето е съвестно и си работи работата. Като се изясни всичко, тогава вече мога да говорим. Разследването продължава с издирване и разпит на пътниците в автобуса. Ще се търсят и видеозаписи от района на инцидента. Ако се докаже вината на водача, той може да лежи в затвора от 1 до 6 години и ще бъде отнета шофьорската му книжка. Спецпрокуратурата разследва незаконно получаване на средства от Европейския съюз по мерки, администрирани от Държавен фонд Земеделие. Има задържани за срок от 24 часа и извършени са общо 18 претърсвания. От съобщението на държавното обвинение става ясно, че спецпрокуратурата образува досъдебно производство за незаконно получаване на средства от фондове на Европейския съюз, основно по мерки, администрирани от Държавен фонд Земеделие. Обект на проверки е областна дирекция по безопасност на храните София област, където освен от прокуратурата влязоха и представители на антикорупционната комисия. Не мога да коментирам каквото и да било. Акцията, както и всяка друга акция, която противодействие на корупцията като дирекция в нашата комисия провежда, е под ръководството на прокуратурата. Освен в София са претърсени адреси в Годеч и Костинброд. Иззети са множество книжа, документи и парични суми. Все още няма официални данни какво е престъплението, което се разследва. Според непотвърдена информация, на разпит спецпрокуратурата се явил кметът на Годеч Радослав Асенов. Според източници близки до разследването, случаят е свързан с субсидии за животновъдно стопанство. Проверява се дали Асенов има връзка с стопанството. Не се изключва версията за източване на евросубсидии за земя чрез стопанисване на пасища. През целия ден телефоните в общината даваха свободно, а кметът не беше открит за коментар.
стопанството е било проверявано от областната дирекция по безопасност на храните с директор доктор Леонид Лавчев. Опитахме се да се свържем с него, но и той не отговаряше на служебния си телефон. В момента не е извън кабинета, е в сградата. От Агенцията по безопасност на храните заявиха, че докато тече разследването, няма да коментират случая. Името на доктор Лавчев нашумя през 2009, когато е задържан за изнудване на мандра в Хасковско. Тогава той е заемал поста заместник директор на Националната ветеринаро-медицинска служба. Няколко месеца по-късно Лавчев е пуснат под гаранция от 15 000 лева. Не е ясно какво се случва с това дело, тъй като следите му се губят между различните съдебни инстанции. И нещо по-приятно, тази нощ настъпи лунната нова година. Без големи тържества, но с красива украса, празникът беше отбелязан в Китай, в други азиатски страни и на различни места по света, където живеят големи китайски общности. Заради пандемията, хората бяха призовани да празнуват в тесен семейен кръг. Лунната нова година ще бъде под знака на металния бик, който мнозина очакват да донесе надежда и промяна. А сега ще ви разкажем за един празник, който дори пандемията не успя да спре. Ако не хапнеш пълна напълничка, те чака лош късмет. Поверието идва от Полша и се отнася за мазния четвъртък. Последния четвъртък преди Великия пост поляците имат право да прекалят с калориите. Спълнени пухкави понички или сладки пържени корабийки. Заради COVID-19 тази година празникът е различен, но поръчките вървяха с пълна сила. Въпреки леденото време пред пекарните се извиха опашки. Пандемията се отрази на продажбите негативно, естествено. Но когато става дума за мазния четвъртък, разликата с миналата година не е съществена. Добрите резултати за производителите се дължат и на множеството заявки за доставки, включително и за предстоящия Свети Валентин. Тази възможност е предпочитана, защото много хора работят от вкъщи. Според изчисленията, поляците са консумирали почти 100 милиона понички на стойност 250 милиона злоти или равностойността на 67 милиона долара. Това може да се обясни със стремежа на този ден да се яде колкото се може повече. За късмет. Обикновено всяка година изяждам 12 понички, но тази година реших да са само 10. Естествено, не наведнъж, а през целия ден. 4 на закуска с кафето, а после останалите. До края на годината не посягам към поничките. Поничките се правят по традиционни рецепти, често ревностно пазени в семейните пекарни. Всички обаче използват натурални продукти. Плънките с домашна шунка, тестените изкушения се пържат в мас, а глазурата винаги се поставя ръчно. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Следва времето с Владимир Ковачев. Спокойна нощ!